Здравейте на всички! В днешното видео ще изпълним един PicoCTF Capture the Flag. За тези от вас, които не знаят какво представлява това нещо, PicoCTF е ето този уебсайт, в който можете да упражнявате своите умения по киберсигурност. Та започвам да правя поредица относно различни Capture the флагове. Като започнем с нещо лесно днес, ще започнем от Easy Difficulty. Нека изберем само някоя стая. Така, имаме General Skills, Web Exploitation, в което аз лично съм най-добър, защото в сферата на киберсигурността аз съм в Penetration тестинга. Имаме криптография, Binary Exploitation, което също между другото е доста полезно. Добре. Нека започнем с това, с което съм най-добър и бих могъл да обясня най-добре и на 100%, именно Web Exploitation. Имаме стая наречена Old Sessions. Така, важно е да отбележа, че не съм влизал от някъде една година в PicoCTF. Това PicoCTF 2026 значи, че са нови предизвикателства. Аз нямам идея как трябва да ги изпълня, така че просто заедно с вас в самото видео ще изпълня предизвикателството. Но, щом е Easy Difficulty и става дума за Web Exploitation, със сигурност ще бъде доста кратко видео. Нека започваме. Description. Proper session timeout controls are critical for securing user accounts. If a user logs in on a public or shared computer but doesn't explicitly log out, instead simply closing the browser tab and session expiration dates are misconfigured, the session may remain active indefinitely. Добре, нека обясня на български. Накратко, ако някой човек, който има вебсайт, защото в случая имаме Web Exploitation, което значи, че ще хакваме някакъв вебсайт, и този човек не се логаутне от акаунта си правилно, а просто си затвори прозорчето в браузъра, тогава той оставя една сесия, която, да, то заради това се нарича Old Sessions, между другото страхотна стая, ще си я запазя. Остава една сесия, която ние можем да експлойтнем, ние можем да се възползваме от тази сесия. This then allows an attacker using the same browser later to access the user's account without needing credentials, exploiting the fact that the session never expired and remain authenticated. Точно така. Понеже самият сървър вече е пуснал authenticated сесия за този юзър, ние, ако набараме самата сесия чрез бисквитки, ние можем просто да заменим нашата сесия с неговата сесия и да влезем от неговия акаунт, който най-вероятно е някакъв админ акаунт или някакъв просто privileged user. Нека цъкнем Launch Instance и да видим за какво става въпрос. Имаме 15 минути. Нямам избор. Трябва бързо да приключим с предизвикателството. Добре. He also mentioned that he hates constantly logging into sites and so has made this page that once you log in, you never have to log out again. Browse here and find the flag. Добре. Нека видим. Така. Имаме нормален логин пейдж с юзернейм и пасворд. Така, ние тук нямаме в description абсолютно никакви credentials, които да можем да използваме, за да влезем в акаунта. Нито знаем името на акаунта, за да можем с Burpsuit да пробваме да хакнем паролата, нито абсолютно нищо. Заради това трябва да си направим акаунт. Нека създадем някакъв акаунт. Login Register. Добре, нека кажем, че акаунта ще бъде ABCD 1, 2, 3. И паролата да кажем, че ще бъде същата. Register. Окей, то тук те кара. Добре. Така, Register. И вече имаме този регистриран юзър ABCD 1, 2, 3. Така, нека преди това още
да инспектираме самата страница, за да видим дали има нещо в самия бакенд, което да можем да използваме. Тук няма нищо, в storage на cookies няма нищо. Мисля, че е важно да отбележа, че тук по принцип на storage и на cookies доста често в Capture the флаговете ще има доста важна информация, която можем ние да експлойтнем и да се възползваме от нея. Та, нека влезем в акаунта ни. Welcome ABCD 1, 2, 3. Comments. Значи тук в сайта са оставили коментари Били Джо, Мери Джонс, Олтин и админ, който най-вероятно от него ще се интересуваме. Та оставили са следните коментари. This site is cool. Hey, I found a strange page at sessions. Добре, това със сигурност ще го погледнем. Hey everyone и hello world. Така. Значи тук виждаме първо админът, а именно човек, който е създал вебсайта, че е използвал Hello World, за да провери дали всичко работи по сайта, дали comment section работи за самия вебсайт. Нещото, което нас ни интересува е следният коментар. Hey, I found a strange page at sessions. Нека проверим за какво става въпрос. Сега, sessions по принцип не би трябвало да имаме достъп до такова подразделение на домейна, защото ако там можем да видим активните сесии, които са в момента, оттам можем да вземем самият, как да го нарека точно, самият код на самата сесия и да го въведем и да влезем в акаунтът. Най-вероятно това е и случаят. Нека погледнем. Sessions. Да, точно така. Така, ето ги сегашните две сесии. Това е нашата сесия. Ето го номерът на сесията. Именно ABCD 1, 2, 3. Ето го и кодът на сесията. НКТ, еди, какво си едиш този. Но, имаме и админ сесия, която този човек е оставил за нас, която е с следният session key. Ето този. Този session key ще го копираме и ще се върнем ето тук на сайта. Така, нека сега инспектираме и погледнем сегашната ни сесия в Cookies. Ето я, това е нашата сесия, която видяхме на КТ. Така, тази сесия просто я заменяме с сесията на админът и цъкаме Enter, след което просто можем да рестартираме вебсайта. И ето ни го и флагчето от Capture the Flag, а именно PicoCTF, Set Session, Explorat, еди какво си едиш този. Така, взимаме флагчето, поставяме го тук, Submit Flag и официално имаме един първият ни Easy Exploited Web Exploitation Challenge. Ако ви е харесало видеото, можете да харесате, да се абонирате за канала. Тепърва предстои да правим много такива видеа с Easy Difficulty, с Medium Difficulty, с Hard Difficulty, с Web Exploitation, криптография, Reverse Engineering, Forensic, General Skills, Binary Exploitation, блокчейн и какво ли още не. Това ще е от видеото. Чао на всички и спокоен ден!